Страхливи и ужасни атаки бяха извършени. Резултатът е многобройни жертви и десетки ранени. Искам да изразя солидарността си и приятелството към Белгия и белгийските власти, които имат тежка задача. Нашите мисли са с близките на жертвите. Споделяме тяхната болка. Това е инцидент, който продължава да се случва и в момента. В контакт сме с белгийските власти и със сигурност ще им окажем всякаква възможна помощ. От ранните сутрешни часове с госпожа Могерини следим събитията в Брюксел. Това са трагични събития, терористични взривове. Брюксел е централата на Европейския съюз. Ние обсъждаме тези престъпни терористични актове. Това е един много тъжен ден за Европа. Европа и нейната столица страдат от същата болка, която познават в Сирия. Чакаме за още новини, но вече е съвсем ясно, че терорът, който действа там, вече и в нашия регион. Трябва да реагираме на тези действия и да предотвратим радикализацията и насилието заедно. Аз осъждам нападението. Този акт показва лицето на световния тероризъм. Изказвам съболезнования на правителството и народа на Белгия. Искам да споделя чувство на солидарност от името на нашата нация. Бяхме в Брюксел миналата седмица. Днес аз отново призовавам човечеството да действа заедно срещу всякакъв вид тероризъм. Кюрдската работническа партия и Ислямска държава – всякакъв вид терор.